Прибирате се вкъщи и заварвате дома си разбит. Събота след обяд. Якоб се прибира, след като е бил на гости на свой приятел. Влиза в сградата, в която живее. Отключва входната врата. Влиза в апартамента си. Той вижда следи от обувки по пода. Оглежда се и забелязва, че един от прозорците е отворен. Какво да направите, за да останете в безопасност? Влиза в хола и вижда разхвърляни предмети по пода. Якоб не докосва нищо, напуска дома си и отива на безопасно място. Обажда се на полицията. Анализ на ситуацията. Не пипайте нищо. Излезте и изчакайте на безопасно място идването на полицията. Обадете се за помощ. Когато се обадите за помощ. Говорете ясно и спокойно. Кажете името и адреса си, какво се е случило и отговорете на въпросите. Слушайте инструкциите. Какво да направите, за да сте в безопасност след нахлуването в дома ви? От полицията му задават въпроси относно случилото се. Якоб им казва името и адреса си и отговаря на въпросите им. Якоб диша дълбоко, за да се успокои, докато чака полицията да дойде. Якоб се обажда на брат си и му разказва какво се е случило и къде се намира. Полицията идва и задава на Якоб някои въпроси. Братът на Якоб идва и му предлага да остане с него тази вечер. Анализ на ситуацията. Докато чакате полицията да дойде, обадете се на някого, на когото имате доверие. Запазете спокойствие. Когато полицаите дойдат, отговорете на въпросите им.